5 основни упражнения за добро здраве и добро настроение. Започваме с коремна преса. Правят различни видове коремни преси. Това е най-полезното. Следващото упражнение е лицева опора. Натоварваме горната част на тялото. 2, 5. Оттам преминаваме на кръста. 1, 2, 3, 4, 5. Отиваме на набирането. И последното упражнение за краката, клякането. 5 упражнения за добро здраве и изключителна физика.